добро, поздравления. Как се чувстваш с всичко това, което преживяхте? Страхотно и много уникално преживяване. Емоциите бяха много големи и начинът, по който се разви матча, още повече така успеха е. Адриан е по-висок за успеха. Какво си помислите, когато изпуснахте футболиста накрая, стигна се до червения картон? Нищо. Предполагам, никой не му е минал най-лошо през главата. Вярвахме, че ще имаме сили и вярваме в Моцарт, че фали до спи. Бяхте ли загубили вяра в един момент? Първо гол в 90-та минута, след това изгонен вратар в 118-та? Не, вяра не мисля някой да е изгубил. Така мисля, че покаяхме на терена, че изцяло доминирахме мача през цели 120 минути. Не вярвам някой да е губил мотивация или вяра за нещо. Как? Нататък, какви съперници искаш да се паднат на Лудогорец? Аз съм привържен на Реал Мадрид. Държа Реал Мадрид да са в нашата група, с другите, които ще да са. Светло, честито. Какво изпитваш в момента след това, което преживя? Щастливи сме, много сме щастливи. Доказахме, че този отбор не е така от страхливци изграден. Доста мъжки момчета, видяхте го и днеска. Така че само адмирации за всичките момчета, за целия колектив, за целия отбор на Лудогорец. Каква е емоцията в момента? Как е съблекаването? Ами, предполагам, че всички очаквате как може да бъде. Страхотно е, наистина. Щастливи сме, малко сме поуморени, но сме много щастливи. Така и аз лично съм изключително щастлив, че мога да премеря сили с най-големите футболисти в света. За мен това ще е голяма чест. Моци ли е героя тази вечер? Моци е един от 20-те, 30 или колко там са герои. Днеска всички бяха герои, наистина. Играхме според мен много добре, надиграхме с тяла и така румънците си платиха за високомерието. Доста преди мача говореха, как са покащали да продължат, как не знам какво друго. Показахме кой е по-добри отбор според мен. Минаха ли черни мисли по червения картон на Влада? Всякакви мисли минаха, въпреки че така нямаше много време за мислене. Мача беше много тежък, много динамичен и наистина доста инфарктен гол в 90-та минута, 120-та червен картон. Дуспи повече от 5 бихме, както видяхте, в един отбор. Много сме щастливи и така изключително съм благодарен на всички. Какво казахте на Моци в момента, в който да разбрахте, че той ще трябва да пази на дуспите? Ами пожелахме му успех. Моци, видяхте го. Той първо не е вратар, но сърцето и духа, който го има, всички го виждате. Уникален човек и професионалист. Това ли беше най-инфарктният мач, в който си играл? Абсолютно, да, това е най-инфарктният и може би най-важният в моята кариера този момент. Дай Боже, може такива важни мачове, но наистина. Така тези средства, които чрез клуба са доста големи, така и нашия президент ги заслужава наистина. Лудогорец имаше проблеми дълго време с изпълнение на дуспи, с карането на дуспи. Падна ли тази тежест, след като успяхте да карате? Аз лично смятам, че Лудогорец никога не е имал проблем с изпускането на дуспи. По европейските отбори изпускат по 3-4 дуспи поред, няма проблем. Всеки изпуска дуспа, днеска се видя, че така може би който е по-концентриран, успява. Какво си пожелаваш за групата на Шампионската лига като отбор? Ами какво си пожелавам, не знам. Пожелавам си така наистина да от стойностни отбори, да покажем добър футбол. Предполагам, че Лудогорец може да постигне още. Надявам се да запишем точки Шампионска лига. Може би така е по-добре тук. На този стадион съм свикнал и гледаме драми, така че мисля, че си го заслужихме и доста заслужено сме в групата на Шампионска лига. Лудогорец в Шампионската лига, как ти звучи това? Страхотно. Имахме надеждите, че можем да преодолеем този противник, тъй като ги видяхме в първия матч. Много хора ни казаха, че сме страхливци, един вид, че се пазиме за този матч, а днес ги опровергах. Какво изпитваш? Какво да ви кажа, лут матч. Аз мисля, че в историята въобще Шампионска лига такъв матч не е имало, така че какво да ви кажа, просто не, без думи, няма думи, с които се опише този матч. Изплаши ли се тогава, когато Моци трябваше да те смени на вратата? Често казано не, тъй като смятам, че така веднага ми мина през главата, че може би когато застане футболист да пази дуспи, техните футболисти се отпуснат един вид. Пък и не е гаранция, дуспата е късмет, не е гаранция, нали, ако бях аз на вратата, щях да спаса повече от Моци. Козмин, поздравления! Бил ли си вратар някога през живота си? Не, сега по първи път е. Добре, имам успех и... Добър първи път. Добър, да, добър е. Ти ли пожела да пазиш? Ти ли искаше да пазиш? На вратар след. Да. Става там на момента. И тренер иска, и аз искам. Кирил Домосичев каза, че една от трибуните на стадиона ще се казва трибуна Моци. Как да казвам аз? Не знам. Аз искам да играем като преди, като нормално, да играем защитник. Не искам да играем вратар още. Победи румънци, победи с тяло. Ти си футболист на Динамо, двойно по-щастлив ли се чувстваш? За мен е добре, защо след първи матч от Букурещ има много хора, кои говоря за мен. И аз искам да говорим само на терена.
Искам ти благодаря за това, че говориш на български пред нас. Публиката скандираше твоето име. Мочи, ти си номер едно, бе! Кво искаш, бе? Номер едно, бе! Чакай! Публиката скандираше твоето име. Е, нормално. Ако има друг, кой е кой също като мен, е нормално. Your opinion about the game? It was an important game. It was the game of our season because you see we score in 90 minutes and red card for the goalkeeper and Muti has to be goalkeeper. It was something very exceptional for us. You made the right choice. You choose Ludogorets, not Steaua. Do you feel happy about this? I'm very happy, and it's one of the reasons that I chose here because I had the feeling that Ludogorets will qualify. Thank you.